Днес ви взимам на разходка в моя нов дом. Това е сайт, сътворен с цялата ми любов и отдаденост, за да бъде удобно пазаруването за вас, моите любими клиентки. А ако за първи път попадате на мое клипче, аз се казвам Руми и изработвам бижута от естествени камъни. И тъй като по принцип не обичам да говоря много за себе си, ще ви оставя сами да прочетете отзивите от моите клиенти. Благодарна съм от цялото си сърце на всеки един човек, който е отделил минутка от времето си, за да ми напише тези мили думи. Сайтът е изключително лесен за навигиране, просто кликате на менюто, което на вас ви харесва с продуктите, които желаете да разгледате. След това всеки един продукт има цена, описание и може да бъде изработен в два варианта, или с златни, или с сребърни маниста, като цените ги има и на двата варианта. А в моето любимо меню с услуги може да прочетете за абсолютно всички неща, които бих ви предложила като творец. От изработката на бижута по индивидуална поръчка до всички материали и аксесуари, които се използват за пречистване и зареждане на вашите бижута. А нещото, което е супер важно, е как правилно да измерите китката си, тъй като много хора се затрудняват. Съм направила отделно меню, в което може да прочетете стъпка по стъпка как правилно да измерите китката си и кой размер да ми дадете, когато правите поръчка. Сърцето и най-важният ритуал в бранда Алея Джуари е пречистването и енергийното зареждане на вашите бижута преди да ви бъдат изпратени. Желателно е поне един път в месеца вие сами да пречиствате бижутата си. В тази категория са описани едни от най-разпространените ни, както и нещата, които може да закупите от сайта, за да приложите пречистването сами в къщи. Просто кликнете върху Виж в магазина и оттам ще ви се отвори менюто с самия продукт и може да го добавите към количката си. След това или може да продължите с пазаруването, или пък да приключите поръчката си, като трябва да изберете начина на доставка. Дали ще е Speedy, Еконт или пък до офис или до адрес, това зависи изцяло от вас. Просто въвеждате адреса в зададеното поле, избирате го от падащото меню и след това трябва да попълните вашите данни, като име, телефон, имейл, да изберете начина на плащане, дали ще е с наложен платеж или по банков път. И след това трябва да се съгласите с две неща, както виждате слагат на тикчета, и завършвате своята поръчка.